какво става, братлета? Ето го следващото интро. Мили драги зрители, basically една лесбийка се опитвала да съмане Азазел, не се получило и е изкукригала в ето тази къща. Това е basically тук. Обаче има два педала, добре вече един педал, който не знае как се скипва. Experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. Как са... Many people So you think you can stop me and spit in my eye? Малко спидърмал, защото не се занимава. Влизам за отстъпка на бананите и те пращам да спиш. Да легаш, да пушиш, да спиш, да хъркаш и да пардиш, да пушиш хашиш. So you think you can love me and leave me to die? Тихо е, тя маката е. Тихо е. Ooh, that's nice. Not bothered. Бъдни по-късно се everything, да watches hopefully it's almost time to set for the reason. Going on else could break the money with the punched. Но има шейки. Когато ще ми станат бяга и червено. Да! Добре! Събрах там три такова. Да. Да, си имам. Тук има. Мен ти да те стана пред пълната врата, нали? Да. Да, ясно. Точно това е перфектно. Някой вземи този бензин тук под стълбите. Ще гепам батерията. Трябва ни ключники. Взех динзел. Взех ключа. Gotcha. О, не, ножове, Това не не. е мап. Така че, мога да спорвам. Не, моля те, не ме убивай. Не, насрах се. Още бензин. Аз съм в Блюрс. Оп. Здравейте, приятели. Аз съм на третия етаж. Здравейте. Оп. Си чул, нали? Не сме приятели. Are we still friends? Can we be friends? Are we still friends? Нещо, що става? Да, на третия етаж съм. Бисерката също. По-късно. Зинче. Ало. човек, пак глухите, бе. Не спати как от вратата. А след си слизал третия етаж надолу, май. Абе, няма я вече. Не идва насам. What the fuck? Две Опа. кози. Две кози. Втора коза, дай ако им да палим, ако искате. Сашо?
Къде е? В какъв Сашо? Метатрона, жен. Сашо, Саше, я, Виката. идвай към алтара. Аре, Кой го мърсейки ту не се тъпите? пали! Look at this. Пали! Пайла. Пали! Хайде на динерите. Хайде. Една джанка да ударим за здраве. Yeah. Хайде на динерите. Няма да е тази джанка. Хайде една джанка за здраве, бе. Дружина. Давай, пускай. Така. Хайде на динерите. Хайде на динерите. Hey, look at Още кози. Имам още коза. Хайде на динерите. Бутай го. Пали! Хайде! Хайде на динерите. Още... Едно, Още две... Пуснали горе козите, бе. Още два бензина. Не, няма ключ. Напред! Да, май не е много добро. А вземи хейбъл. Аз я виждам. Не, там не е хубаво, не е там хубаво. Там е, Ники, там е. Кое е най-лошото, което може да се случи? Ще бъдем излъчени. Давай. Вече не са потом за всички. Дай нагоре. На втория етаж, да. Саш, я отключите косичките. Help me! В мазата е. Ми ще батрум. Само втория етаж, така една врата се прави да отвориш. Намери? Вземите хейбъл, ето към коза. Къде? Долу ли, бе? Ето. Долу явно. Ето. Ел. То хубаво, ма. Аз ще Та, идва да вземи някой. Аз взех огънче. Да, идва за смърт. Аре са махаме. На къде? Ето. Как къде? Стор, беги. Тя тук бягай, бягай! бягай. Като има червени очи, светлината не работя, знаете. Давай по-бързо. Ники, давай ти си. Бягам с Ти козата. си важен. Бягам моята коза. Уй, Или овца, не знам какво е. What is down? Значи, Да, осъзнавам. 6. Добре, ме точни огънчета, май, не? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Има и там още едно. Ай, стига си, раба. Вземи един хейлър, че? Аз съм Гайс, би това е ходил дефинишън натам. да бъда в част на Маргаритова, буквално. Е така. Аз бих бил. Еколокация, въртета. Еколокация. Ние сме главна стая, втория етаж. Тя какво се случи? Оп, Хело. Ало? седвам точно там за другото кресло. Еволокация. Еколокация, Ники.
Гайс, къде сте? Долу ли сте? Да, аз съм. Чакай, чакай, Оп. Oh, what the hell? Hello. Хит. На долния етаж. Гайс, аз бих бягал. Данец. Ей там по страна коридора не. Вижда се. Тук нещо трети. Кой е тука? Исусе, тука. Окей. Дани тука. С мен изчезваш. Димец, Йок идея. На третия етаж? Може би. Това е на третия етаж. Това е на третия етаж. Има ли ключ за това? Димец, Не. Към. А, бактерия. Ще. дай ми бяга. Че има? Появявам се като Батман. Къде бе? Йо, имам коза. Хой да хилни, хой да го хилниш. Хилнахме ли го? Давайте. Хилна ли го? Да. Кой? Ето ма жив съм. А, добре, айде, аз набера коза. Брат, крих се в една стая, не посмях да мръдна. Да, иначе усетихме, че та нямаше. Брат, талата 1000 пъти върви около мене, аз посрам гащите, ти лудици. Това е още една джапка за здраве. Запалвам. Nice. Ми харесва тези. Крих се в петна стая и тук между другото. А, Тома яде? Тома яде? Гайс, малко батерия Йоко. И на мен. Кога? А, ето батерика. Коза нема, коза чакай, имаш? чакай. Чук коза. Може и в тази стачка тук. Най-вероятно тук. Оп. Изи клап. Отидай да гориш. Айде на дюнера. На ходата! Айде. Ама сега Сашо трябва да отвори горе. О, гледай го горе, забий с нещо. Сашо! Горе, много яко някой го убива. Там, да, човека никой не е хванал. Коза? Аз ми изгарам съм ти тървани. Тягна покрай мене. Тука по много гъста. Аз бих бягал, Ники. Коза има, коза, виж. Взех я. Да, ходим. Тап. О, та е тука. Тук е. Ще клик бейта. Нямам батерия. Виж ма, бе. Аз ще червени Има. Изяш ма. Хайде, бе. Боли козата, бе.
Едно в едно пред гефсито. Скъпта, едно в едно пред гефсито, 5 минути. След малко. Трошта. Жена гадна. Жена гадна. Ела ме, бе. Ела ми, бе. Ела ми, бе. Трош ти главата, бе. Едно в едно пред гефсито. Ела, бе. Не ме интересува какъв димот си, бе. Аз съм по-голям демо, бе. Ела ме, бе. Какво ми се спеш, бе? Жена гадна. Рой ми шините, бе. Чай да взема на чанко. Добре на куда. О, хебел. О, мукс. Те подпаляха. Нах. Путки. Вие подпалихте ли, бе? Не, нарочно. Защо? Защото така се изнервя, тя я сложи в казана. Ама не, тя докато гони, докато е взела някой, тя го бори за едно и също изнерване. Гайс, идваме към алтара да горим. Вие сте много прости. Гориме. Сашо, може и тук да се скрим. Може и тук да се скрим. Имам стая къде се скрим. Дай кой пали, бе! Има някое друго, не може да друг на моето. Лукс! Дюнери, баце. Взех. Окей, ти ли ще дропваш, окей. Тя за Саш. Айде, ботки. Идваме. Чисто ли е, Дани? Тук мога да се скатаем, ама... Къде е демона? Къде е сатаната? Сега ще е фронта приятели. О, помощ! Идва за тебе! Някой го разкатаха. Вършиха го на кино. Внимавай. Има коза тука. Къде е бабичката? Къде е яичката? Коза има тука, не знам къде е, обаче има коза тука. Тук на стълбите, на стълбите. Нямам батерия. Ще умра. Помощ. Тук до мен има медкит. Ама има и зомби. Знам, аз. При мене. Как се телепортира? Беше 10 метра в този миризив коридор. Сашо, идвам. Който стана жив да бяга... Вземи меткит. До Никито също има, обаче има и зомбита. Ники, идвам да требя. Идвам. Добре. Колтед. Къде има още медкит? Къде има медкит? Къде фак има медкит? Къде има медкит? Тук има медкит. Взех, хилвам го. Стигам го. Мангаранга. Стигнал го. Може ли бягаме или къде? Да, нагоре. Коза имаше точно централно на стаята отгоре. Тук има коза, виж. Има и коза в централната стая, още един хейвел не трябва. Добре, тъмно това. Тая идва за някой. Тая идва за смърт. Име сте отиде. Идвам.
Стъкнах се на вратата. Надолу ли отиде? Да, надолу съм. Качвам се. Има. Не е много добра идея там, защото тя ще е там. Палиш ли? Това не е тук. Алтар! Негри? Негри? Аре да я пали, бе. Бягай за живота си. Аз нямам батерия. Аз имам медкит, принципно. Внимайте и тук долу моят лето. Ай, долу. Сашо, я по-насам, Сашо. При мен има метки. То хубаво, че има медкит, брат, ама... Отпред съм на предния двор. Ела тук, ела. Не ми се смей, бе. Жена гадна. Абе, какво става, бе? Депресия ли получи, бе? Аре, бе, ела ми, бе. Ено фе да прекъси това, бе. Ено фе да прекъси. Обикаля в кръгче отпред. Идва насам, газ, бягай. Коза? Гайс, къде сте? Някъде наблизо има коза. Не! Фак. Не, оставим го. Крейзи. Някъде насам имаше една коза. Централна стая беше. Да фак из централна стая. Тази голямата стая тук на втория етаж е. Другите, се взема. Ей! Ето каза ти. Бягай към алтара, Бягай към алтара. Тук. Та май зад газа ми. Не, добре. Бос, айде, ботки, Гори, бързо. айде, бе, айде, бе. Една джанка да дръним, бе. Ара, тя ли ти? Ея. Аре бе, бот. Аре бе, бот. Тук ли съм? Виждам ли съм? Айде, ботове. Умира. Не виж толкова тръгна. Метатрона Ж. Момчета, започнахме с Метатрона, няма да завършим с Метатрона, но завършихме с една невероятна победа. Моля, запомнете ни с това, subscribe, лайк, ние сме бедни. Бай.